Никога не брах. Зимата на 1872 се оказа много студена. Сняг затрудна пътища и села. Дебел лед с поваренките, село Войняново е притихнало от снежната покривка. Наближава полунощ, войняновци отдавна са потънали в дълбок сън. Само в къщата на Тодор и Велика никой не спи. Огън гори в огнището. Покрай масата се събрали верни на делото хора. Те чакат Левски да дойде и да основе комитет. Къде ли се бави Дякова тази ветровита декемврийска нощ? Запали газната лампа. Тимке, заспивай, късно е вече. Брече, Виеница, сняг е затрупал портата. Дали ще дойде някой в това време? То се видя, че никаква няма да я бъде, да си тръгваме. Какво сте се разбързали? Искам да осъднем ли тук? Утре работа не чака. Всеки да чака работа. Ще ми запалите черката ви, ами ако дойдат за кетата. Той, ако щеше да дойде, да е тук сега, да се махаме. Махайте се, аз ще чакам тук до сутринта. Някой идва. Влизай, дяконе, народът те чака. Добра свара, братя! Добра свара! Ти, Левски! Аз Байрото, както ме виждаш. Ама ти си бил досуш като нас. Като вас сами, няма да съм като чорбачията. Кажете ми, добре дошъл. Добре дошъл, дяконе, да сядаме. Велико, излез, нямаш работа тука. Не, Тодоре, ако иска Велика, нека остане. Комитетската работа има нужда и от жени. Ще оставя тогава. Думай, дяконе, каква ще я върши? Види ли се края на тая робия? Ще. Сберем ли се в едно цяло и най-страшната стихия не ще ни устои. Дано, дяконе. Това, което искам да ви кажа е една дума. Бунт! Но свещен бунт. Не всеки род на по-насилие да се отърве от тегло. Дойде и нашия ред да разкъсаме родски окови, да изградим храм на свобода и равенство. Какво ще рече равенство? Всички ще бъдат с равни права и всеки ще работи това, което умее. Бай, Василе, като се освободи България, ти какво ще направиш? Взе пада ти се най-висока служба. Ще ида при други поробени народи и ще правя това, което правя тук сега. А кой ще ни бъде цар? Ако се борим само за да имаме цар, то сме глупци. В България ще има народно управление. А какво ще пише на знамето на свободата? На нашето знаме ще пише свята и чиста република. А какво е
държава, в която народът управлява, а революцията е пътя към нея. По този път трябва да тръгнем. Ще тръгнем ли? Ще тръгнем, дяконе! Времето е дошло. Времето е в нас и ние сме във времето. Ние не го обръщаме, то нас обръща. Трябва да се избере председател на комитета и касиер. Велико, ти ще ушиеш знамето, а аз ще ви оставя устава. Кога ще палата фитила? Когато сме сигурни, а до тогава трябват пари, оръжие и хора. Бате Василе, пиши име, Тин като Дорова Вълкова и още 30 деца от махалата, които умеят да стрелят с пушка. Добре, Тинке, всеки ще помогне с това, което умее. А сега да учредим комитет. Трябва всеки да даде клетва. Съгласни ли сте? Съгласни сме! Станете прави! Служете лява ръка на сърцето, дясната дигете над камата и револвера. Повтаряйте думите ми и добре ги запомнете. Заклевам се в Евангелието, в честта си и в отечеството си. Заклевам се в Евангелието, в честта си и в отечеството. Че от всичко, което ми се яви, няма да кажа никому нищо до смърт. Че от всичко, което ми се яви, няма да кажа никому нищо до смърт. Заклевам се и обещавам, че ще дам за святата цел живота и имота си. Заклевам се и обещавам, че ще дам за святата цел живота и имота си. Заклех се. Заклех се! Вторите три пеят, скоро ще съмне. Аз трябва да тръгвам, братя. Работа ме чака. Дяконе, излез пред задната врата, дето води към двора. Бягай, дяконе. Замтиетата идат, Тодоре! Ами сега? Отваряй скоро вратата. Сега. Велико, изведи Тинка. Отваряй скоро вратата, Бегеур. Сега, Ефенди, ида. Добре си дошъл, Ефенди. Каква работа идеш посред нощ? По каква работа ли? И питаш, къде са чупканите от комитета? Къде е баш комитета? Левски къде е? Казвай, Тодоре! Никой няма, Ефенди. Тук сме само аз, жената и детето. Никой няма, никой! Ами какви са тия стъпки на двора в снега, бе? Моите стъпки, Ефенди, почетата си млада, те следват да видя. А пък то котка било. Котка ли казваш? Ще видим каква е тая котка. Юсуф, претърси къщата. Във всеки ъгъл погледни. Аз ще чакам тука. Котка било то. Навсякъде погледна, никой няма, Ефенди. Не ти вярвам на приказките, Тодоре. Не ти вярвам. Да си тръгнем. До нови срещи, Ефенди. Тинке,